Здравейте, здравейте, ютубъри, ние сме блогерщетата и сега ще ви правим клип отвънка. Как отиваме до един магазин. Как отиваме до магазина. Сега малко ще повървим. Вървим. Помежи си, че ми викат. Малко ще паузирам. Тук съм. Да, и ето хотелът. И една бабичка, да. Най-накрая, за всичките фенове на One Piece, ако сме поне в двама и сте стигнали до достатъчно напреднал епизод. Уиii! О, Боже! One Piece е много странно нещо, което и аз не го разбирам даже. Ти надявам се да го разбира. Трябва да продължаваме с клипчето. Мисля, че ме виждате. Ти също се виждаш. Сериозно? Да. Парти! И да. Почти стигнахме магазина. И да, при магазина ще пазнем видеото, защото вътре няма да снимаме, да, тъпо, продукти не сте ли виждали и ще ви покажем покупките след това, сега. След вас. Да, пред магазина спираме видеото. И да, ето го магазина. Сега наближаваме. И тук спирам клипчето и после го пускам наново, след магазина. Вижте пуканки! Завърнахме се. Имаме две коли. Ето. Не, някаква награда спечелих. Не, че спечелих, а сега ще опитаме. Спечеля и пуканките. Да, айде да тичаме. 3 на цената на... Почваме да тичаме. Да, малко почивка и почти стигнахме до my house и да, ето го и мой хаус. Ей там. Тук пак позирам клипа, докато се качим горе. И да, ето вече сме вътре. Качваме се по скромните стълби. Скромно друг път. Изморих се. Ето. И сега влизаме в моята стая. Ей! Я, чао! Аз сега си ние бяхме блогърчетата. И чао!